Хайде, бабо Верке, завърти, завърти. Хайде, Пламенчо. А ти, Пламенчо, ти си единствения кавалер. Хайде и ти. Хайде, бабо Верке, по-близо към устите. Браво! И поверието гласи, че тя ще бъде най-здравата, както и вие всички останали ще бъдете здрави през годината, а до година отново ще се съберем тук в читалището и отново ще пресъздадем обичая, за да го запазиме. И така, мили деца, след като приключихме с ритуала хамкане, някога възрастните хора са палили червения конец, за да гадаят каква ще бъде годината. Вие желаете ли днес ние да запалиме нашия червен конец? Да! Добре. Конецът гори много бързо. Какво означава това? Конецът като гори много бързо, това означава, че ще бъде много плодородна годината. Когато тлее конеца, това означава, че годината няма да е добра. Но днес нашия конец много бързо горя, затова следващата година ще бъде много плодородна. Мили деца, днес пресъздадохме обичая сирни заговести. По този начин ние, православните християни, си пречистихме душите и си заредихме сърцата с мир и любов за следващите идни години. Пожелаваме на всички християни, нека спазват традициите и обичаите и да ги предават на идните поколения. Сега от Народно читалище Пробуда 1901 година, село Майор Узуново, пожелаваме на всички хора светли празници и леки пости. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави! Светли празници! Бабо, значи тук е толкова скучно. Няма нито кафета, нито телефони, само тия гадни кокошки и крави. Чедо, с тия кокошки и крави съм изхранила баща ти. Ела, момиче, ела да видиш как се работи. Остави оня телефон. Деш тази мотика и почвай, остави този телефон. Остави този телефон. Давай, почвай да видим как копаеш. Да те учим. Копаеш, съдиш, нищо интересно. Да. Дека. Доста си е трудно. Ето това. Дека. Гледай всякакви хубави домати има. Гледай. Такъв хубав домат. Ароматен домат, домашен. Само с труд се постига. С труд. За да имаш, трябва да се трудиш. Да ви на телефон. На телефон си е за друг път. Лена, Еми и баба Любка ви викат, ще дойдете ли да готвите? Как няма да дойдеме? Даже и помощник ще ти доведа. Хайде, Райче, да тръгваме. Хайде да ти покажа как се прави питка, както едно време. Питка ли? Да, Аз дори не знам как се меси. аз ще те науча как се меси питка. Добре, айде, останем.
Айде да видим това червено вино. Хубава работа, хубава стока. Отлежало. Отлежало. Айде Аз ще го пробвам, ще видим колко е хубаво. А сега и на стопанина да си сипе и той. Така. Айде на А, на здраве! Здраве! Живи и здрави. Живи и здрави! Бива. Добро. Хубаво. Личи си, че е отлежало. От хубав материал става и хубаво Хубава вино. работа. О, имаме гости! Заповядай! Бабо Ягодинке! Ама ти водиш и децата! Водим и деца, водим. Еха, точно сте оцелили момента. Днес сме се събрали да приготвиме традиционни ястия за село Майор Узуново. Чудесно! Ти заповядай при жените, а вие, мили деца, първо ще ви нагиздиме с носи и след това ще идеме да видиме магията на приготвянето на ястията в Майор Узуново. Любче, ела да помогнеш и ти. Имаме гости! Ама аз не очаквах. Много съм щастлива, че ви виждам. Хайде, заповядайте. Радвам се да ви Да не видя. губиме време, че трябва да Хайде, сега занесеме ще го питки. облечеме. Голема мъка е това, Ора. Да се бориш и да не мога да го пребориш. Цял ден скита, кога спи, кога не спи, ама се си ръпа там по нещо. И всичко отиде на акера. Вие как сте хора? Лоша работа. Абе, Изедва корените на растенията. Нямам аз такива. А и Лука всичко изкара, прибра си го, преди ние да го прибереме. мане ми плодните тъвчета взе да пресъхват вече. Изяда коренищата. Глад. Ами от тази случай е така. До година ще садиме повечето да има и за нас. За всяка година така правим и се също. И се не остават за нас. Имаме си ортак. Лоша работа. А, на здраве. Айде. Това ще го видим. Живи и разметката. здрави. Живи, здрави! Ще ги пребориме, няма страшно. Да удариме по едно. Да, ще го правим. А, ние така. слепо. Виното хубаво. Слепоците на нас. Какво ли то? Хей, юнаци, я вижте кой ви вода. Имаме си две гостенчета. Добре дошли, деца! Хайде, деца, сега да ви запозная с нашите баби, които днес ще ви запознаят с характерни за нашето село Майор Узуново ястия. Ще бъде интересно, нали, Плана? Да, звучи интересно. Добре, да започнем тогава с представянето. Ела, Рая. Това е нашата баба Верка, която днес, баба Верка, ти какво ще ни приготвиш? Аз ще ви приготвя селски сърми. Ама по-влашки, нали? По-влашки. Добре, по-влашки. след това ще имаме удоволствието да ги опитаме. Ще ги опитате. А баба Льоля, а ти боб ли днес ще ни приготвиш? Аз не го обичам. Нещо друго ще измисля. Ама, измислила ли си го вече? Постни сърми. А, добре, добре, ще проследиме и твоето приготвяне. Да. Това е баба Ягода. А ти, бабо, какво ще ни приготвиш? Баба ще ви приготви боб. Много хубав боб. Добре, ще очаквам. А, баба Боси? Аз ще ви приготвя питка. От едно време. Да не е Вкусна. така засукана, като днешните чистена, модерните. хубава питка, старовремска. Ще очакваме. А вие, баба Ягода и баба Любке? Ами ние сме сложили боб тук. Сега ще ви покажем как ще приготвяме влашки боб, който може би не сте яли до сега и ще видим дали ще ви харесва. Добре. Баба Касина? Аз ще правя един сладки старешки с ябълки. Хубаво. Баба Галя? Аз ще направя качамак от едно време. По-старому. А сиренци ще сложиш ли? Може и малко сирица, ако харесва дечицата. Хайде сега да видиме. И светлето. Какво? Ами, Ти с какво ще се включиш? ние ще правим баница, ще изчакам красивите момичета да я навият и ще изпъка. Благодарим.
А ти, Лело Мариянке? И аз се лича в баницата. Бабо Сашке? Баба Сашка ще точи баницата. Тя ще бъде сварши. А Леля Танчето, тя с какво ще допринесе за нашата вкусна трапеза? Ще помагам и на тях и аз. Ти ще разбиваш яйцата си. Тонката ще правим. Най-важното. Много ще се радваме. Като гледам, добре сте се насочили за типичните неща, характерни за майор Узуново. Хей, дечица, хайде оставете играта там. Елате тук при нас да видите нашите баби какви вкусни ястия днес ще ни приготвят. Да започваме, момичета? Да, започваме. Кой ти си мазарената купоясия? Бабо Верке, ти каза, че ще ни приготвиш традиционните сърми за майор Узуново. Да, така е. Ей, сега ще ви покажа как се правят влашките сърми. Да. Да видим. Ето сега. Слагаме каймата. Тук слагаме ориза. После слагаме черен пипер за аромат. Слагаме червен пипер за цвят. Слагаме кимион за аромат. Така. Сега омесваме каймата. Така. Така с зера си се омесва каймата, за да може да се омесва ориза с каймата, с подправките, с всичко. Тук така. Така. След това почваме да слагаме с зелевите листенца. Тук имаме кисело зеле. Може ли малко от листенцето да опитаме и ние с децата? За да видим как е това зеле. Много ли е кисело, не е ли? Може. Ето Рая иска първа да опита от зелето. Ей сега, баба Верка ще фани от краищица. Така. Други иска ли да опита? Да, и Ани иска. Айде, Аничка. Фани. Слагай. Вие искате ли? Да. Така отговори ми, Филе. Хайде, опитай. Дени? Да. Айде, Дени. Така. Как е зелето? Ще станат ли вкусни сърмите според вас? Да. Добре. Имаме търпение да изчакаме. Така, че увиваме сървичките. Пак така увиваме. Ето така пълниме чушките. Ето ги. Ето така пълниме. Слагаме от тенджерката и чушките. Добре, бабо Верка, значи ние сега теб ще те оставиме да си довършиш, да напълниш тенджерката, защото ще преминеме към другите баби да ни покажат и те какво умеят. А на теб приятна работа. Благодаря ви. Боси, хайде сега и ти да ни покажеш как ще умесиш питка. Елате, деца, ще ви покажа. Първо пресяваме брашното.